съгласно споразумението, което е подписало Българското национално радио с партиите, коалициите, инициативните комитети за отразяването на предизборната кампания, даваме възможност за безплатни интервюта в предаванията ни с кандидати за народни представители от всяка партия, разбира се. Целта ни е да имате по-голяма възможност да се запознаете с идеите им, за да направите на 2 октомври най-добрият избор. Важно е да гласувате, не пренебрегвайте това ваше право. От 12 плюс 3 следва безплатно интервю с продължителност 10 минути с Боян Расате, Български национален съюз ND. Той е гост в студиото ни. Здравейте, да ви кажа, че излъчваме това интервю и на Facebook страницата на Хоризонт и на Facebook страницата Аз избирам с БНР. Господин Расате е водач в 14-ти мир Перник и 25-ти мир София. Здравейте! Здравейте! Каква цел си поставяте за тези избори? На предишни избори гледах, че резултатите ви не са много добри. 0,09, 0,17%. Сега с по-големи очаквания ли сте за 2 октомври? Не, категорично не сме с по-големи очаквания. Даже мислиме, че този път ще съберем по-малко гласове. Защо? Или как да го кажа по друг начин? Не, ние ще съберем по-малко гласове, а по-малко гласове ще ни дадат. Тогава каква е целта на това усилие и защо смятате, че ще ви дадат по-малко? Първо смятам, че ще ни дадат по-малко гласове, защото позицията ни спрямо конфликта в Украина е много по-различна от тази, която е на останалите така наречени патриотични организации. Имам предвид ВМРО на доносника Каракачанов, имам предвид израждане на този мургавия от Варна. Искате ли да имам спазваме предвид добрия тон? Аз съм все още съм в добрия тон. И се надявам да го направите. Да, имам предвид всички останали така наречени патриотични организации. Имат една така подчертано русофилска прокомунистическа ориентация. И съответно позицията им е така относно конфликта в Украина. Нашата позиция е различна. Ние подкрепяме Украина, подкрепяме полка Азов, подкрепяме полка Десен сектор, Фрайкопс, Штурм и така нататък. Всички националистически батальони, които воюват за свободата и независимостта на Украина. Считам, че поради тази причина онези, които манипулират изборите, ще ни дадат по-нисък резултат, но в крайна сметка това кой не ни интересува. Кой манипулира изборите? Ми някой, който стои на компютър, вероятно. Имате ли подозрения? Кой това е сериозна заявка точно преди не, изборите? Нямам подозрения кое е мръсното лице, което манипулира на компютъра изборите, но знам, че в изборната секция, където аз гласувам, имам 0 гласа. А там би трябвало да имам поне 5, защото толкова са членовете на семейството ми. Но, вие ме питате какъв е смисъла на участието тогава. Ние не очакваме от демокрацията да създаде обективни предпоставки и честни избори, но участваме в изборите, защото обществото се нуждае от различно мнение. От хора, които са антисистемни по своето създаване, каквито сме ние, и обществото се нуждае от ограмотяване политическо, културно и всякакво друго. Хайде, кажете сега, какво предлагате тогава вие като формация? С какво сте по-различни от всички останали? Защото това, което аз забелязвам, че и те, и останалите, и вие говорите против. Какво предлагате? Вие започнахте разговора с това, че резултатите ни са недобри. Аз считам обаче, че нашите резултати на изборите, въпреки манипулациите, са чудесни, даже отлични. Повече от отлично. Дайте се сидейте, господин Расате, какво предлагате? Не, момент да ви кажа защо, след като повдигаме този въпрос. Резултатите са ни отлични, защото нашите резултати на предишните избори бяха най-добри от всички нефинансирани от държавата партии. Тоест, нашата политическа формация, Български национален съюз, беше първа след онези, които получават държавна субсидия, след онези, които са управлявали, след онези, които са създадени и имат връзка с държавна сигурност или структури на, на бившата комунистическа партия. Тоест, първи сме сред неизбраните. Какво предлагаме? За да излезе България от тази катастрофа и от тази ужасяваща спирала, в която затъваме все повече, ние предлагаме като начало да се върнем 30 години назад и да извършим декомунизация в политиката и икономиката. Как си представяте тази декомунизация 30 години след това? Остана ли кого да декомунизира? Да, разбира се, остана. Всички тези буклуци, които седат много начало на политическите да партии. Много добрия тон в националния ефир, нали? Добре, това също фигурира в споразуменията. Всички тези политически отпадъци, тогава да го кажем,
които стоят начело на политическите партии, са свързани с Българската комунистическа партия и с Държавна сигурност. Независимо от това, че те се пребоядисаха и често някои от тях в момента се представят за демократи, либерали, патриоти или какви някакви други. Тоест, това, което трябва да се направи, да се извадят досиетата от комисията по досиетата, да се извадят всички сводки на бившата Държавна сигурност, на настоящите разнователни служби, да се види кои лица са свързани с старите структури, които разграбиха икономиката, и тези лица да бъдат осветени. На тези лица с закон да им се забрани да участват в политическа дейност, да участват в политически партии, да се занимават с управление дори на средно голяма фирма. Това е чудесна инициатива, обаче ние се намираме в разгара на икономическа криза, инфлация, знаете, която непрекъснато се покачва, енергийна криза. В тези сектори предлагате ли нещо? Няма да... Да. Да. В секторите на икономиката предлагаме същото като в сектора политика. Всички онези, които са свързани с старите служби, всички онези, които са свързани с Българската комунистическа партия и които се облагодетелстваха от приватизацията, да бъдат разгледани тяхното забогатяване, да им се конфискуват незаконно придобитите средства, да се направи ревизия на приватизацията и да се преразпределят благата, които бяха създадени от няколко поколения българи. Тези идеи обаче трябва да имат някакво законово покритие. О, разбира се. Когато хората гласуват за Български национален съюз, тогава ще има истинска декомунизация. И какво ще стане тогава? Тогава онези политически отпадъци ще бъдат набутани в затвора, ще им се конфискува имуществото, банковите им сметки ще бъдат разследвани. Не ли твърде амбициозно? Нека да ви напомня, че ревизия на прехода, знаете ли колко хора правиха през тези последни години? Много. Всички главни прокурори. Точно така. Само, че всички главни прокурори, плюс всички онези политически партии, които заявяваха, че ще правят ревизия на прехода, бяха свързани с структурите на Българската комунистическа партия, което означава, че да очакваме да се направи ревизия и да се вкара някой в затвора от неговия ортак съучастник, няма как да се случи. Тоест, за да има промяна, трябва да има промяна на хората. За да има промяна на хората, избирателите трябва най-после да започнат да гласуват за различни хора. Не за онези, които имат шансове, не за онези партии, които имат по-голям шанс да влязат в управлението, защото тази манипулация с по-големите шансове се създава също централизирано от онези престъпници, които не искат да си ходят. Но пък те привличат доверието, хората гласуват за тях, нали? Не, не привличат доверието. А вие не успявате да ги убедите по някакъв начин? Не, не привличат доверието. Привличат глупаци, които си мислят, че една реклама 15 минути преди изборите ще им оправи живота. Трудно ние да спазваме добрия тон в национален ефир, ми се струва. Аз мисля, че сме в много добър тон. Добре, смятате ли около вас, винаги е много екстремно, винаги имате, добре, твърде често имате срещи с полицията, това дали не ви не отблъсква избиратели, как го тълкувате или напротив помага? Не, вижте, всичко, което правя, не го правя с някаква цел да добивам рейтинг или да черпя популярност. Факт, който лесно може да се докаже, защото ако исках да черпя популярност и рейтинг, щяхме да застанем на страната на путинската реклама. И в днешно време много хора, които казват, ама ние мислехме, че вие сте еди какви си, вие се оказахте не знам си какви си. Тоест хората очакваха, че българските патриоти всички трябва да бъдат русофили. И всички трябва да бъдат спонсорирани от посолство в Москва. Хората не могат да разберат, че когато имаш позиция, не е необходимо да взимаш пари от Москва или от Вашингтон. Правилната позиция е да си срещу онези, които убиват деца, онези, които убиват жени, онези, които разрушават градове. Така е, понеже ни остава 2 минути, може ли да бъдем максимално полезни? Тези програми имате ли ги описани някъде? Да, разбира се, за да може хората да ги видят. А това, което ме попитахте за срещите ми с полицията и с проблемите с полицията. Да, често имам конфликт с полицията, но не защото ние мразиме полицията, а защото просто полицията често защитава неправилните хора. Такъв беше и случая с последния така шум, който се дигна около мен. Това беше миналата година около президентските избори, когато ние влязохме в един конфликт с представители на една хомопедофилска фундация. Много ви моля. Тя е хомопедофилска фундация. Добре. Питате дали хората одобряват. Да, хората много се радват на това, което правиме. Даже когато ходя по улиците, хората казваха, трябваше да дадат повече бой. Аз не казвам, че са яли.
Но не е нормално в обществото лица, които злоупотребяват с детството, да се разхождат на свобода. А хора, които се борят за традиционните ценности, за българската културна идентичност, да гният в затвора. Добре е да го правим и с по един цивилизован начин, нали? Цивилизованият начин е избирателите да гласуват за Български национален съюз, за да спреме дейността на всички западни хомопедалски НПО-та, да вкараме политиците в затвора, да им вземем парите и да ги върнем на онези, които са ги изработили. Много ми се искаше да спазим добрия тон. Кажете си бюлетината, в крайната сметка хората да знаят и къде могат да прочитат всичките ви идеи за развитие на България и за управление. Бюлетината на Български национален съюз е номер 16 на тези избори. Дали ще влезем в Народното събрание или няма да влезем, нас не ни интересува, защото всеки един от нас малко или много е достатъчно умен и е организирал живота си. Всичко, което правиме, го правиме за онези хора, които живеят по села и паланки и едва им се чудят как да свържат двата края. Дано да са го разбрали. Благодаря ви. Боян Арсат е Български национален съюз НД. Той е водач в 14-ти мир Перник и 25-ти мир София. Това беше едно от безплатните интервюта, които програма Хоризонт и Българското национално радио дава възможност на политическите партии, за да представят идеите си за бъдещето на България.